Така, почвай. Ела тука. Почни си интрото. Почни си интрото. Тествам те. Почни си интрото. Каквото интро? Аз към здравейте гангстери, гангстерки. Аз съм с пастрока ми, Георги Вантев. Новобранеца. Какво да кажа? Новобранец. Добре, дай сега тука. Там ли? Минимизирай, да. Какво да дам? Просто натискай. Мишката, да. Ама мишката да... Сега влез в... Котките къде са? Не тука, не котките. Котките са... Чакай, ето е котката. Шежимото не с багери, кат. Ето, не бе. Тука бе. Петицата, да. Не му го закрай, той не мога го види от ръката. Добре. Кажи му, но и зеленото В е там на екрана. Вето, да, вето. Да, бе. Какво стана? Аз викам да бъде. Тука седай са тука. Ти няма Аз съм от тебе. Какво направи? Не знам, ми пъткана. Но сега тестваш, не е проблем. Таман да видим как се. Да бе, как ще снимаш. Ахо, то докато тръгне аз за пенсия. То тук студено я отворите тази врата, бе. Да. Тетко! Печката? Печката? Подарва има ли? Трябва да има още една-две. Трябва да вкарам дърва. Натисни прозореца. Ако искаш, върви с него да вкараш До дърва. хикса прозорчето. Не. Мила, не дай го натиска, бе. Да. Вари ти вкарай дърва. То автоматично ще са големи, като влезе очите. Ако искаш, върви с него направо двамата да намислите дърва. Вкараме дърва и да... Но ма ти се. То докато такова ще тук няма да такова. Двамата на един път, бе. На един път да вкарай. Що не се обличеш? Тъчна си якото. Не ли ето и тук? Или друго е? Не тук. Не знам. Ама не забравяй да говориш, защото сега снимаш. Да знаеш. Де да знам аз. Ето много за теста, бе. Ами теста да видя как се справи тук, като снимаш да говориш. Ето отвътре ми иди, бе. Де да знам, бе. Отвътре ми доди. Еми той дори тук, ама кое да пусна? Ела тук, ела сега тук, на кое да пуснам сега? Така, кое пускаш? Дай направо с холодей са. Стои с... Сняг ли, бе? Да. Еми, защото сега Коледа. Вари. Той ли? Да. Пак. Има и с зомбита, ако искаш. Може да целиш и зомбита. Нека той да свикна сега, че много домобранец съм сега. Много съм домобранец. Малко да загреем тук и малко клавиатурата. Петиците, дето обяват погребения. Трябва да станем като се. Ние 300 лева за едно обяване в църква. На място отиваш, че... И 300 лева за да те опявам ли, бе? Да, бе, от църквата, ама ако идват на място е 400. С багера копая дупката, колкото може да изкопая и... Как ще му изпише една песничка? Ще пия, да. Ти приема твоята дъжица. Да ти приема твоята дъжица. Кой те скака тука? Не знам какичка. Какица, не знам. Вие ли не знаете? Не знам. Аз не мога да кажа сега, защото ние... Той Теодор ли не знае? После Теодор... Да. То с коса клати тука. Клати са? Кой са клати? Аре, бе, дори. Че студено му е, не го ли виждаш колко и... Не виждаш ли снега там? Не виждаш колко леко е облечен. Айде. Само без нищо отдолу. Ма то сняг ли има? Да, сняг има. Ще да ме отнесат, бе. Ай, донесете, служете дървай. Бега от тука е. Манав. Какво правиш там, бе? Така, усилите и радио. Manejando sus low riders y los skaters escuchando ska mientras todos nos filmamos dándonos de madrazos. También hay que mandarle un saludo a todas las abuelitas que todavía trabajan 60 horas a la semana. Y a las cholitas que les gusta. Май! Избягай този! То с този дъртия джип!
Дай нещо по-сиро. Този не отиде! Аз един ще има и той ще избяга. El otro día fui si nomás me regalaron una estatuita así de Jesús Malverde que de una botánica. Yo la puse en mi camioneta, ¿verdad? Lo malo es que ahora la policía nomás me ve y me para pensando que soy narco. Don Cheto, no me diga que ahora le gusta que le revisen por allá. Que me revisen, oye. Какъв този дядо мразе? No, para nada. Ay, qué cosas. Ти поиграеш с мене? Pandilla, raza, tribu, delincuentes de cuello blanco y malandrines están en East Lost FM y esto es nada más y nada menos que La Vida Bohem. Тял да мреже! Soy de rancho, se llama Radio Capital. Escuchas a Don Cheto y el Instituto Mexicano del Sonido. Бахта у изрода! Абе, не чуваш какво те ма прибиха 3 пъти, бе.
Пак ма притрепа. Браво, браво, браво. Абе, убиха ме, бе. Той един дядо Коледа тук тема. Гони. Дядо Коледа ли? Да, изчезна, после полицайите са появиха. Някой онлайн. Той сега как? Той какво да... Абе, нали, взима са хлъзгава и у мен. Който и зомби, бе. Човек е. Айде! Вече не е човек. Ай, мри, бе! То с не мри ли, бе? Мисля, че вече умря. Вече са... умрял, ба! Ай, те с хеликоптери, с кой ги гърмите, бе? Патрон, които гърмят. Кои са те? Или с снайпер гърмия човека вътре и отпада. Да. Хеликоптера, като някой да го сваля. Пада. С кой го гърмиш сега? Чакай, я ми обе. С снайпер гърмиш хеликоптер. Или с взривни патрони. С кое са сайтой? Да, с снайпера вътре шофьора гърмиш. За цели. Те като гърмят по мене, кога ще го прецеля аз? Друг въпрос. Виж, тук ми свършиха хапчетата. Той не са хапчета. И ми върви да купиш, бе. Къде, бе? Чакай, ще отидем, бе. Чакай, не. Его, пистолета. Тай, дай чиха навигация, бе. Нацкаш, не се стои. Да. Как? С десния, Сета. левия, С левия бутон Два два пъти. пъти. върху той дете. Аз Да, съвсем търа където го искаш правя. да направиш. Давай. Добре, вече знам как ще караш колата на снежен. Само, че нашата не могат да я. Вътрешната и ние така. Сопри се, бе. Чакай, който е с си изкарва караната. Кое, бе? Не можеше да кара и ще го скара. Тук копчетата са други. Трябва да видим да вземем един волан, къде са скоростни. Хора са тези. Колко ли? Средностатистически. Около. Нещо средно, бе. Да хептен. Ой! Не най... То жип стана на гъс. Те са малко. Ето, волан Logitech, Driving Report 428. Положение да стреля, да, бе. Да, с педали, скоростите обаче са автоматични с код запал. Знаеш как са спортните коли? Давам, от другата страна, давам да сваля. Къде отиваш, бе? Ой! Дай с патрона. Его, бе? О, но той май само за Автоматични. Има един за 200 с ръчни, ама колко сигурно ще е две. Как ръчи? Карай. И имаш лост за ръчното. Имаш лост, педали, като е волана, има и автоматично да му се отнема. На той има и за автоматичен дели. Той можеш и автоматично. Додоха, То по-добре него. Аз много го плащам, той е 10-30. Сега да не имаме никаква помощ, няма колко първия човек. Мога да отпътя. Според мен е по-добре си почне да си прави слепци. Да, Слушай, разбирам, но сега толкова не сме умрели. Как да ги майме сега тези полицаи? бягаш. Се моля да Къде не е магистрала? Ей, леко, сопри се. Но сега играеше като олигофрен, ама сега добре играеше. Просто да свикна, нали, с самата игра. Защото на лед, на сняг и на толкова. Само че... Избяга. Две звезди добре. Ама на 4-5 звезди трудно може да се започне. Къде беше при на армията, като да го вкараме там? Искаш
Дай. Дай да видя къде. Чакай. То ако мини борда, няма ли да го погонят пак, бе? Трябва да влезе вътре. Влезе ли вътре, веднага получаваш 5 звезди Да, бе, автоматично. да, бе. Я. Ама ако излезеш извън мапа, няма. Ама не. Той радиото му где съгласи се? Как беше мапа тук? С той, средния, третия бутон. Окей. Да. А тук си в колата, тогава с мапа. Може да смениш. Най-доброто е нон-стоп стоп. Чакай, да, още един път не да спомня. Още един. Още. Аз искам да я мана. Още един път не да. Още. Чакай, ти го няма. мина. Ето го. Тъй, как беше сега тук за мапа? Защо? Щупи. Давай, стреляй! Я? Прави Чакай, демидж. чакай. Откъде извади мапа, бе? Escape. Ескейпа. Оф. Той трябва да прави демидж на евенте. Дай ми на оръжията. Чакай, дай аз да го направя. Какво Чакай, направи, нали бе? искаш Чакай, арми зони? Абе, не бе, оръжие да вземем първо, бе. Най-близка от теб 10 са. Де съм аз, не знам. Там е, долу до... Бе, наблизо съм някъде, тъй. Наблизо. И да Айде. вземеш оръжие, няма да ти помогне той нещо. 5 звезди си... Ти си първи, така и 60. Много първо трябва да посвикна малко, то не е само... Тук няма свикване. Брат, ти измъкнал ли си се до цяло 5 звезди? Аз съм се подъл. Ние Но точно са на 4. Ой! На 4. Ой! Аз се бавила. Поправите с мене, тук е много нестабилно, бе. Ама е сега на леда и на 3 звезди няма. Да не състои. Не се стои. Знаеш как се пускат ключи? Ще Ама има микромаска. няма... Не, военните имат специално за снега. И че ако искаш, може да си купиш гуми за снега, да, обаче Да, ама... няма ми място къде. Ето. Да, бе, защото ние не сме развити толкова. Не, буквално не можеш да влезеш с някаква скапа на кола вътре. Ако ти споя колата, не може да влизаш в сам. На теб не ти дава. Аз пробвам. Маряк, какво правиш? Чакай, бе. Кортма! Кортма! Интересно паркиране. Но на час винаги да си паркирам. Да, като удари... Сега подробно... Но той ти казвам, че трябва да свикна с Давай. самата игра като цяло. Где са ми сега оръжията, сега? Купуваш. То О! Да, беше. тук може да купиш много повече амуниция. Ето тук те са. Той сега какво е? Ето на синята тук е. Ето, Вземи Масти? апгрейдите. готово. Тук Вземи си фул. апгрейдите. Къде са те? Какви апгрейд да вземем мече? Няма ли апгрейд? Ето как съм събрал тези за моно. Аре, давай. Ще ги събираш сега. Не той не ми трябва. Но ти ли не Нищо, бе. искаш? Аз искам мощност. Ай той, например, нещо мощно, разбираш. Като думни един път и до там. Той сега може, де беше. И той, RPG-то ли, бе? че да, няма да мога да сваля хеликоптера с ти. Трябва ти още 20 000 за епич. Добре, ти колко ми трябва? 45? Ница да. 400 000 още. Как 400 хиляди, бе? 453 нули отзад, колко е? 450 000. Няма кой искаш. Ти как ги събираш парите, като биваш, не ли? Не, Като биваш, като бираш банки. Аз той го тестовете най-хубаво дават. Дай, че те свършиха те. И кой са? 0-0. Ето и какво е? Колко пари? Ама той е само за топос. За какво? Не бе, той е за фойерверки, бе. Фойвер. Хеликоптера няма ли да го соли? If you need advice, I am Ще a пробваме weapons друг вариант няма. Фойерверка нали го пали, нали? Такова реалистично.
А, чакай, тук има безплатни музеи. А, това е за цветовете. Ага. Вау. Който и тото и паткало да гърме Ти е гаргите. добро, бе. Ти е пушка. Да, му е 34 хиляди цвета за пускане. Готово ли? Да, трябва да има. Сега обаче ето и... Дай го е. То трябва да ти е пред тебе. Ете или отстраните. Тебе то трябва да ти е там. Ние ето пак ще го чакаш. Иве, тук го дай, бе. Тук го дай. Добре, дай му ти отдолу, айде. Не, бе, отдолу, айде. Чакай, бе. Чакай, бе. Ей, те трябва да. Те ще те така с него. Ей, Не бе, обратно. Не, бе, няма значение как е, бе, човек. просто... Добре, айде отдолу, да, то е най-добре. Защото... Еми, А, ти би, бе. 3000 бона. Браво. Как ти? Евента 15 хиляди получи, не виждаш ли, бе? От какво? Демиц. Нека ти от какво е? Евент. Евент имаш, на който трябва да разрушиш възможно най-много да спечелиш награда, ти на първо място. Разрушение става стоеност 3000 и спечели 15 000. Да. Демек съм щупил кола, нещо. Да. Да. Ти стреля, нали? Трябваше да трошиш неща. Просто И трябва да да... направиш възможно най-много пари от които ще. Демек като блъскам курите, то пак става. Пак е. Да. Ама въпросът е когато е евент, не сега. Сега нищо. Това е евент. Как да го То ти разбира? го пиши долу. Тук ти изписвал, че имаш някакъв. Ако е такъв евент, на който трябва да купаш Destruction. унищожение. Това го показва. И сега Е, няма. ти не ги ли четеш? Това да ги Не, чета ти като... виждаш, че той не... Той гледа само да кара. Оле. Оня изписува ли? Не изкарвай оръжие на някой, ако не искаш да потегля човек. Хората не спират на някой с оръжие. Тук. А, Къдеш се, къде нямаш оръжие, спира човек. Те кажи де. Ам ти ако някой ти излезе с оръжие пред колата, ще спреш ли ще ти гъста? да го сгазиш. Сега ще го кажа, бе. Именно. Това дока, тръгни, той ще му настигне пежа. Стигната, нали? Не, защото Ой! някой Уи! Добре се. Ама и полицията не го да кара как е. как ще карат те им дадат бюджет за зимни полици? Нали, губите, редите губите. Чай, че аз сега тука. Той ти си... Хваща семка. Какво му той са лъзгала? Да е жива и здрава и се те пияна. Трябва джипка тука. Ей, Те и чуките нямат цепе. ти знаеш ли, що не може да... Ала не ма пла... Ала не ма пласкайте! Аз пътя не мога. Oiga, familia, está escuchando la estación más perrona. Добре, тогава защо викаш чингията? И как да ги викам? Те са ми додоха. Еми нали уби човека? Играч. Гръмна го си Играч. с хеликоптер. Как ще Играч. хеликоптера го Да. Еми хеликоптера му има оръжие, гръмна. Кой ма гръмна с хеликоптер? Играч. Някакъв играч. Човек беше. Аз ще го гръмна, бе, не аз блъснах нещо, бе. Не, Не той бе, те той те гръмна зърви. отгоре, той Ох, неговата Ти си. бомба. еди си кой те е убил. О, да не он дет само бил, той да е бил играч. Сигурно, да. То с направо му хвърли една ракета от той вече. Бърнеш. Да, бе, с ракета хвърля. И то, ти ако убиваш много хора и стигаш, ти те търсят за точки. Защото събират специални точки. А, Ако оръжието. убиш ли пари? Сега оръжието, как да го сменя? Да, го пише Тук по долара една сега. Тук не можеш, трябва. Което е доста нереалистично да губиш 100 долара след като слезеш от болницата, защото в Америка болницата ти струва минимум 50-100 хиляди. Мълчи. Искаш да чуя на какво е накрая да го направят. Колко? Що да купиш? Никога не са оставили посода, а не чакаш, че тя е от... Не го пачинката. Еха да му са не види.
Lightning, my lightning, I flash lightning. Може да дочака. So I send out lightning before me. Секир, бе! So I must Секир, conquer мектир. all who Не. threaten I conquer conquerors. Айде, I лач conquer късне, captor, I conquer raptor. And I come to make the poor poor and make the rich poorer. God bless Jamaica, straight from the blue ark. Ма стигнеш, ама да спад. Стрелят по теб. Защо ня? Your head is flying. Get John. Оня шериф те спрял да ходиш. Идва хеликоптер. Що е на 3 звезди, сега ще отиде на 4. Че! Ще убият. Къде е хеликоптера? Не е близо още. Снайпер, Ако му купиш бронебойни патрони. Ма аз не мисля, че сме го включили. ще ги отключим с време. Ма то при първи трябва. Първи нещо. Не, Не, те нива. се включват, не само. Мисии. Мисии. Трябва да направя няколко хайста. 100%. След това. И че минимума на хайстите взима 600. Има хайстите, на които получаваш по милион. Виждаш ли, тук е най-доброто правене на пари. Отиваш, обираш 2-3 банки с богат. Той не го знае, аз. За че говорим сега. Срещу обикновени полица не може да се справят и къде се Не кажа се това българ. А? Защо спира? Ало, някой обая, кола не аля. Аз успях да направя нещо. Бях пограбил една-две банки. А ви пазикате ли с мене? Кой кара 6-колен камион тир тук на заден по магистралата? Мала, Кой 6 колен. Колко колява има на него? Задните един ще са двойни ги преми за едно коляво. Аре, бе. Просто го застреляй. Нали ще покажа. Те не са толкова стъпи вече. Ама защото... Някакъв Ама подръднеш. събавиш ли? А? Събавиш ли? Със сигурност. Колко? Нямам се да представя сега. Ще е интересно. той се Колко време получила. събавиш? Къде да знам? До 1-2-3 часа. Те скейтове сега тук къде се появяват? Кога се появяват? Те като карат появяват ли се? Не, те са си определени мисии на мапа. Драги пъти. Че как се търсят? Ела, че покажи им тя, те да знам. Чакай да спра някъде. Аре, бе, няма тук тъй да... Пак не си. Тъй, какво търся сега? Значи, ето има... тия. Жълтите, това е мисията ми. Да. Тия са мисии. Тук е... Къде? Май става въпрос за моторите. Не, Ще отвориш така си за мотори. бе, дай някаква по-лесна, кои са по-лесни? Пробвай някой и ще разбереш. Как да разбера? Като пробваш, играй. Този пък играй кай. За да разбереш, това ако някой друг те го завърши, като други да играе. Ама не бе, аз като не го знам той нещо. Нали сега, примерно, тук... леко. Кое са, че да гледаш? Те му е би битката. Не се родно това. Пъцка е радо, ходиш го напиш. Да, объркам. Леко е. Той че пак го натроши, бе. Какво е това за прошение? Те без стинги кажа. Много нестабилни те джипове.
Къде ма прати тя? Обърни. Виждаш колко оригинално е? Това е долу. Да виж къде ма прати то. Значи е долу. Трябва да смязвам те. Защо спра време на време? Ги? Не знам, бре. Чуй, аз съм много спра. Долу. Слез. Слязо. Право е! Ще хвърля ми да. Ето, тук, спри. Трябва да смязва тебе. Може май с кота да бъде. Не бе, казах ти. Как бе да искам да е човек, който като чипна с... Това значи сега? Магнат си. Трябва да отидеш до банка и да купиш. Ей, не казвам. Стар, ти да купиш хот клуба. Мога ли да върна зато с си? Но ние приемаш, ти да вземеш клуба, да имаш собствен клуб за клуби. Аз сам примам неща, примам. Просто да тръпваш. Ей, Тук ако искаш, отидеш в банката, теглиш пари. Можеш през банката купуваш. опа! Това кой ще е? Давай. Не, чакай нещо поведно, ти сега кой си стане. Не знам. Те ще втори. Да ги убивам ли, какво трябва сега? Сигурно го виж. Ти не го ли знаеш? Всичко съм пробвал. Айде да видим. Аз не всичко съм играл. Ти шопа. И кой сега? Не знам. Ако искаш го пробвай. Той е играч. Кой е това? Дай първо райда. Ти ще е интересно. Той? Да. Тук превземаш някакви фирми. Давай. Активирай го. Му трябва ли за време да ходя? Не, както виждаш. Да знам това, защото да мога да сменя чипа. Не е като оригиналните мисии, тук си имаш време. Не е като на той тройка за дето. Не, изобщо. Много си че на моята. Какво готино, ама. Ама просто параметрите. Аз ако искам компютър. Сега разбираш ли колко искам компютър? Аз знам, че... Ама не сега аз търся чипа. Само че вече трябва памет за компютъра, че няма никаква памет. Абе не бе, го пак. Нищо, давай. Остей с този чип и като става за нищо, аз да сме. Защото ти като почнеш мисията, не те задължават и да си става кола и да не си става кола, разбираш. Ма да не е за време. Зависи. Ако е действие за време, някой умря. Да. Ти ли стреляш? Иде бе? Що? Ти ще го въртиш назад и каташ. Давай. За реколицата, да, ти го. Знаеш какво, засили се и пусни някого, знаеш какво става? Какво става при истинска катастрофа, ако спусиш някого с висока Как това не го посламе? засили са и пусни някой не, който тича. С кола, знаеш какво става? Пуска си колата и Долно из червената кола ти го застреля. Пусни то със силно. Видя ли умря? Виж.
Това... По-оригинално е, нали знаеш? Да, ама, оригиналното става сега. Направо. А! Това е... една звезда. Толкова да не искам. Как? Ти от една звезда ли си боиш, бе? Еми, може да дойдат тук да вземат емисията. Има просто... Карай. И ще се изплъзнеш, бе, чакай, стой. Стой. Давай, върни се. Иземи мисията и не стреляй по никого, за да може да... Той не изкочи мая руса и това май ядо. Няма да дойде. Тук нека другите игри. По-реалистична е, да. В мафията е по-зле. Макар че стара игра, мафията е по-зле. Знаеш то? Там путаш някой имена, ти се лепват патрулки. Няма да път. Остатите са страшни. Съсето е битката. Ето. Ето и май ще е. Ами ето виж. Ето. Да. Остана, бе! Ейст. О, не, ти полицията! Ти полицията ли? Там Да, бе, да бе! обереш! Ти лут ли си, бе? Коя буква беше тази полиция? Чай, че не знам това. Вътова. Майкъл! Ти лут ли си, бе? Дима, братя! Полицията! Аз как ще избягам тези звезди, бе? Лут ли си? Две звезди е лесно. То щупения джип. Те са по-зле, не виждаш ли? Ало! Що ми го? Гледам батко като играе, снимаме. Аре, бе, тръгвай, бе! Айде, тръгвай! Ами тръгвам, натискам! Копчето потъна тук, дай! Копчето! О, мале! Де да бегам аз? Де е магистралата? Правиш ми, бе? Ами то, защото аз го занимавам, аз съм, да? Де да бягам, бе? Някъде! Те зад мене! Да те ми даде! Търси ги, това е сняг! Използвай терена! Да. Използвай терена! Представи си, че наистина... Ей, то сте са появи, бе! Марш от тука! Опа! 3 звезди! Аз Пим. така! Ама и те са зле, като гледаш. Ама хеликоптера е друго нещо. Така. Браво. Какво стана? Това патрука на въпрос. Така, дай ми начална скорост. Браво. Дай ми начало. Много ме забавно да ги дам аз как играе. Аз да го изпитвам. Ще го прави него ютубър. Ти да валя, бе! На където можеш. Направо стълба. Нищо. Има ли някъде да застана поне? Не, Да стигнат до мене, само да мога да стрелят. не. Ти поли сега с момичето. Аз добре ме говоря с Къде да валя, бе? Тя барикада са ти направили. Къде? Горе има барикада. Ще оправим барикадата. Абе, ти ма заведи с тези да ги плющите, бе. Айде. Къде е видя барикадата? Тука. И те пак една барикада направили. Ило, голяма е там ще. Нямам търпение, обичам това да видя. Как ми гледам и ще отида. Забавно е. Батко, знаеш ли вече ще върбува? Знаеш какво мина теста, батко? Цяло си ютубър. Чакай, бе! Сопри са, дай тук насам. Леко, идем по един. Идем по един, бе! Ние са налетихте всичките. Еми, чам да ти правим, бе. Научи, че надвим главата. Сещаш? Не. Ко беше той? Някой се мъчи да ме гърмя. Да, мисля, че е играч.
Бягай. Бягам, колко да бягам аз. Колкото можеш. Добре. Това не е добре. Хич. Където пишеш полиция и краче всичко. Аман да се измъкна. И зечихата намериха. Пак да. Че играчите намериха също. Какво си граждан, за кома гони бе? Защото трупа точки. Защото ти като му трепваш и правиш и са Баш пак мене, откъде ма видя? Значи когато биваш много, хората те виждат на мапа. Както ония с хеликоптера, дето значи. Не ме коня с хеликоптера, беше, че... Той бил много горе и ти можеш да го видиш и ако го убиеш печелване, допълнително пари, допълнително точка. Ако се вижда, Коня с хеликоптера. да. Ама и ако ти направиш същата история, мъртъв си. Абе, къде бе? Аз не мога да избягам бе, човек. Знаеш ли какво? Те подклониха Тедо и той, ама ти не можеш да му оцелиш, нали? Вика на Икия. Оня вика, your head is mine. Стреля и го целят право в хедшота и го убиват с един кушок. Да бе, ченгета тук са друга работа. Поспрявай! Ченгетата тук са друга работа. Забелязваш? Заклещиха ма. Да. Сещаш ли? Могат, да, край с тебе, край. Много лошо ме заклещиха, бе. Ах ти. Ама той на дед ма гърмя, той помогна. Той помогна. Пак. Друга полиция, нали? Де си, бе? Марш тук, бе. Ай слезай. ¡Mierda! Слезай. Да. То си с камента. Нямам да бяга след мене, сега се върна. Абе, то скадара катафалка, бе. Къде го той? Де избяга то? Изчезна, каза се. Или някой го прегаза. Май се отказа. Разбра, че ни струва. О, има някакъв камион. Къде? Там. Демек, синото какво е? Може това да играч. Ако трепиш да ти даде пари. Може да е тя до Коледа, евенти, други работи. Как да го намеря сега? Като караш. Ако е нещо друго, понякога има случай и да не ти излиза на мапа. Чакай сега, той синото кога излиза сега? Когато излиза той синото някой такъв играч, да е бе. Евентуално, А иначе какво може да е? евент. Демек, който е евент. Специално временно ситуация, когато излиза и ти дава награди. Брат, обясни какво е евент по строка. Значи сега, Чакай, че кажи Чакай, ударих дървета, Ма ти удари си дървета. Чакай се, как ти го обясня. Значи, да кажем, има някакво мероприятие тук ден, в което когато участваш, ще ти дават награди. Виж как му отварят бариерата, виждаш? Тъй? Не, ето е евента, тук е в GTA, като мероприятие, в което правиш нещо в замяна на парична награда. Добре, чай Или сега. кола, или нещо различно. или Сега нещо. той евент ли? Не бе, какъв евент? Доста. Синя камион. Аз не знам, защото ни го показа като Синя кола. камион ти е хай, да А, го береш. Да, знаеш ли, Къде че да стигна до него? имаше едно В. Имаше едно В и то се оказа полицията там, брат. Той кой? Не. Да не е куба. Аз го прекарах на Юто, а на Въто. Я виж Въто какво е. Той му е интерес. Дай го. То фейст. Happy Holiday. Евент? Дай го. Давай нагоре, бе, по магистралата, той се Карай. движи нататъка. Hey, it's Paige Harris. I work with Esther Crest. Той няма да е на I същото basically място, run той things кара over there нататъка. while he takes credit. А? Anyway, I've got a new sideline you might be interested in. High-end scores taken Zabrałem elegantly using the late. Аз май накрая ти казвам, май ще изкарам сума ти ютубъри тук. И аз ще качвам, те ще качват, и аз си давам да снимат. И аз просто събирам после клиповете и ги обработвам. Голям кеф.
Карай. Да, такъв чип искам да си купя. Какъв джип? А? Много странно са. Пичам ти Мило. Знам, че са стари. Ама е с Ако стабилни имаш човек. после всеки. Ето той пил. Сам. Няма да забравя спокойно. Йода взимете са много по... Значи не мога умрят йодата. Чакай, ще го Салмаря скажа. докато цъкъв. Имам няколко пипа с пъти Салмаря деца качвали пред хора на стари Тойоти. После На бебе. старите с Тойоти. Ще видиш. Или деца намерили Тойоти изоставени. Кам ти разядена вече. Ти абсурд да го караш, разбира? Абсурд е... Мило. Тук ли бях? Не се сърчиш. Бе, не сам човек, ама с някакво колените човек. Само със задното Добре, айде ще поговорим. не мръдва. Е, Просто искам да ти обръщам напълно внимание. 1981 Тойота. действие го прави. Ало, Абе, гледай ти той нещо разядено, не можеш да го караш. Ама гледай двигателя му бачка още. чуваш ли ме, Мило? Опи! Ясно. Обичам та. Аз ти говоря на снега, човек. Сняг до колените ти. Какво си правиш? Този го тестваш и гледай. Заради смисъл. Та там! Гледай, гледай. Мило, заради смисъл. С товар кара през... той. Радвам се. То за теста нарочно, да. А, А той който и сега деца за? ти Бе, нещо ти много. знам. Той. Не, го последва се. Той какво е? Сега не трябва да се дай пък свърши 107. Он е евент какво е? За игри. А, Надясно е. аз мисля, че Батко няма да се справи с това евент. Так настигна, бе. Не, то знам, че той нещо нищо. Ама той сега кара напред Аз по говоря за магистралата, игрите, давай. за игрите говоря. Е, А той да обере камиона. камиона, бе. Да, сега е добре камиона. Аз си Какво се било? За да ми го... Маха ли? А? Добре ли спрят? не прерязвам сърцето. Дай да го изчигъркаме на тъмка. Ай, то с къде отиди, бе? Ай, той избяга, нали ти казах, което от другата страна вече. Съвсем от другата. Еми, виж как карам като песен, бе. Карай още повече като песен е. Карай се едно, Ти карай си го- за Румъния. Ти си го изоставил Не. този човек. Той си отива на майната си, дет си иска, бе. Е, що спирате? Защото спускаш газта. Абе, не, бе. Той сега тук трябва да е. Не, бе. Не, бе. Всъщност за там не може ли да стигне? До колото, криво. Да не беше чупил колата, бе. Това подскача навсякъде, по дърветата се кача. Пак и Виентус. Той ще може ли да ограби камион? Според теб? Какво трябва, как трябва да се кача у него, де? Спираш го, отваряш, убиваш пазачите, там Пазачите. отваряш задницата, взимаш парите и бегаш. Как пазачите, бе? Еми вътре нали има двама шофьора, полицаи, бе. Убиваш ги как двамата. Обираш и бягаш. Или направо вземи камиона. Свали бе. ги от камиона и вземи Те камиона. отидоха, бе. Абе, Карай, бе. Ага. той избяга, е. Те докъде трябва да стигнат? Давай го ли? Карай, Карай. Айде. То трябваше първо да взема друг джип ли? Трябва да вземеш по-бърза коласа и вместо джипа. Напротив, джипа е по-стабилен. Той не може да кара. Мога аз. По-стабилен, ама ти трябва скоростметта. Скорост, За да каква го скорост аз като ще са младя по завоите? Прав. Каква скорост? Аз ще са... Взимаш завоя с 200 на 300. Да, тук има ли дете да покажа с колко се движи? Не, можем да добавим мотор. Да. Ама в мафия има такова. Няма. Мафия играт. Като GTA. Лев. Ама Да там... напускат. Ето и битката. Ето. Започвам се битката да съм бърника да справяш. Те да ги рейдж пей. Ако играч да го застреля.
А, да ма чуят? Да. Ето Да, го, ето го. да. Продължавай. Виждаш ли го? Ето, виждаш ли го? Там е. Го ли виждаш? Аз виждам, ама чай ще са. Аз не мога съм, аз не съм такова с разноглед. Тук да гледам, там да гледам. Ние напред е още. Той че напред. Той път е отива надясно още нали. Аз Още докато, по магистралата тут. Ако той се пъси с така скорост, ще е добре ли или зле за него? и сега как заимам завоите, гледай, с джипа. Карай. Не знам, оня ден аз се промотирах тук е нощния клуб с Цепелин. Успя ли? Да, с Аз не Цепелин. можах. За как го кара? С какво Ти го то кара? с умрели, бе. С нампада, тия напред, тия назад. Сериозно тия назад. ли? Да, като хеликоптер. Аз мислех с те се кара. Ние с тях се вдига нагоре надолу. Бе хеликоптера ли? Аз Да, бе, с О, тук има подарък. WS се вдига нагоре надолу. има някакво подаръче. След подарък. А. Той го взе 10 880. Бе, поне долу ходите по остановки по парите. Даже изкара ма. Още малко ще имам да бъде. Изключи монитора, бе, умен! Стига, бе! Паш сега ли? И на мен ми се Абе, казах ли ви да го смените той, бе? Качи краката горе! Ей, ще ви отрепе! Ще ви избие! Ще ви убие! А аз не мога да стигна този ми изключах монитора! Е, ще продължи столети колеса, а като трябва, като иска да гледа филма, да идва да го гледа. Отде му взеха парите, бе. Не ми взеха, защото са пласнах. Този камион пуска подаръците! Карай след него, той пуска подаръци! Карай. Карам, бе! Пуска пари! Той отгоре мина! Ай, марш! Камиона пуска пари. Ако го ограби. Его е този камионет, който прави Ако го червения. ограби. Е, аз съм на минус, дет ми ги дали. Не. Как бе? 20 000 отгоре си! Какво ще стане ако го блъсни и го вземе? То що ма блъска? Давай. Не знам. Пробвай, вземи го. Давай. Давай, изпревари го и го. Изправи го и го. Спри го. Спри. Ей, Давай. Как засичаш? Давай. майка ти! Давай. Е, то сме отрепа, бе! Как да го спра? Трепата. Давай. Той няма спре. Няма да спре, Виж бе! е като влака. Той няма спре. Ще кара и ще пуска подаръци. Да кара зад него тогава. Да. Карай просто зад Карай него. зад Стреляй. него, просто Стреляй. взимай подаръците. Карай просто зад него, взимай подаръците, човек. Хайде бе. Подарък, айде, карай. Вземай. Браво. Така още 2400. Пуска, бе! Къде са Наташа? Ай, то сме блъсна, бе! Ай, той там човек. се метна, Те бе! са човек. Не, човек е. Он е Какъв човек. човек, бе? Да, човек е, той искаш Стреляй го, подаръка. бе. Ай, Убий го, бе. дигаш, че ти могат! За кой не знае? Ай, то сме блъсна, бе! Блъсна. За кой не знае от колата, бе? Ай, човек! Де минаваш и ти, бе? Ай, ти мина! Ай, чего ти си Къде гледа? е обратна Как си, бе? Ай, магистрала? къде? Камиона избяга, бе! Ам ще избяга, бе! Къде избяга? Къде се кача? Е, там на магистралата влезе! Ате, дай. То сме Карай, набрал карай, драките, карай, Няма човек! повече да го биеш, бе. То сме набрал драките! Ми на брата ти му взе подаръка. $9400, малко ли са? И XP. И XP отгоре дава. Че аз го съм виновен? И ми виновен, защото му взе плячката. Че Да. аз не знам, че му набрал, аз не искам, нали? А той ма вкарал тръните. Може да Ще го биеш, вкара. бе. Може да го биеш и да вземеш пари, бе. Той зара. Вземаш ли пари? Майка ти! Не, ти взимаш пари. Остана, бе! Май, вземаш някакви точки. Уби го. Блъсна се оня насреща. Я, его! Его! Карай зад него и взимай подаръците. Нали ти прослава, като си кана? Как го Преслава, като искаш да гледаш филма, ела? Но не къде отиди сега? Ето, Ще пуска подарък, зад него. Ех, майка ти! Влезе. Те се гледаш, аре, бе, на стъбо насмее.
Него стой го едно, мали, карай точно зад към мен. Он взима подаръка, бе! Гледай, ти го взима, бе. Карай зад него. Карай зад него плътно, бе. Очи, амуниции взима. Подаръци са, коледни подаръци. Карай зад Не, него. просто карай зад него и трупай. Да, чули се? Да. Какво каза? Ще е каза. Готи, кач... Готи! Викай. Ще пробужиш после хората. Ходи тука. Ще викаш да... Абе да намалят тук. Виж на майка ти, като иска да гледа филма, да... Хареса ли ти играта? Давай, Ма давай. трябва да сменя джипа, той е щупения джип. Нищо бе. Его! Давай, карай. Не де отиде сега, да съм го метнал аз от раките. Ти го, нали го метна? Това не изчезна. Но той явно не знае. Как да сменя сега оръжието? Абе, си карай, ако пусне още подаръци. Да направи то с нещо, почна да прите. Кой ти е? Играш тенис. Да. Сега той не пуска, гледай. Не знам продължавай, само ще го следим. Брат, нещо не пуска още. Пусна ли? Давай. Дигнахме ранг. 10 левел. Виж колко има? 109 бонус. Колко бяха на половина, а? О, и амуниции пуска. Да бе, и амуниции пуска. 50 бонуса, бра. Заведнъж да ни трупа пари му да Да бе. Ето и най-сладкия евент. Викараш, събираш Късмети, ей! Искам да взема един друг чип аз, като искате. Ако трудно. По-добре. Като натиснеш X си залягаш. Ако те стрелят. No taxes to the Ark of the Covenant. По-добре. Добре, давай, карай. Карай, че да ни изтървем. И оглеждай се, може да пуснам някъде подарък. Нивето са. Друг евент. Карай по-бавен на тези. А нов джип ли се? Да. Давай. Да, бе, много това са натуши. Да, бе. Нищо, те правиш там арматуратора за да Ама че си прост. Какво е? Его! Повече даже. Повече почна да пускай те. Те сега какво правят сега? Той виж на червено минава. Тя го Коледа е, бе. Просто да. Hey, where'd you get that antique plaid shirt? None of your business. Where'd you get that? You don't know the tribulations that we go through. Put your Jingle bell, jingle bell, jingle on the bell. Виж, добре. Тя до Коледа е. Пил е малко. Виж на червено минава. Пил е малко Коледа. Чакай. Аз чакам да спре на червено някъде. Няма да стане. Те направим. Я че блъскай колите. На червено, на зелено. И той просто пуска ударъци. Няма как да го вземеш. Просто карай. Май трябва да карам по-далеко, малко по-далеко. Да. Его. Малко по-далеко. Да ги пуска. Ете. Вот. Ти беше сега. Евента свърши. Това че не беше? Ето и 6 какво е, да. Беше пак е евент, ама не знам какво е.
Два пъти. Много начина. Спри. Да. Готово. Марш от тука, бе! Аз без той не мога карам, той на пътя ми излиза. Тя по-точно. Мисля, че тя. То. Някъде тук нещо бъркане. Не бе. В ета малката уличка е. Но гледай първо. Да не са... ето го. Де отидете отдолу? Май трябва да слиш. Еф. Аз не съм свикнал с бутоните, бе, човек. Май ще купуваш нищо. Няма да купувам нищо. Оръжие ми трябва, оръжие. Ко стана са? Тук вземаш мисия. Каква мисия, бе? Да доставяш. Вземай. Дава ти специална награда. 5 доставки правиш и ти дава специална награда. 19 000. Ма ти за време ли, бе? Не. Гледай да караш бам, да не повредиш токата. Бавно карай. Не е за време. Колко 5 бройки трябва да направя? Да, за специална награда. Добре, нищо спокойно. Те няма да те чуят. Защото аз нали виках, че за време карах бързо, знаеш какво стана накрая? С 3000 под цената, която тръгна. 15 000 взех 12 000. Пак файда. Да. Виж аз как му трупам на тело, пак иначе не ми дава пари. Господин Бинков! Сега тука... Груп, какво излезе тук? Кой сега тук ли съобщина? Ти дето носиш. Не! Защо? Чакай, че обърках камерата! Не. Шет! Как прескачи тази кола, бе? Да, качвай се! Ето, що ма гръмна? Хора са. Какво? Трябва да ги убиеш. Всичките пари... Взеха парите, които имах че в тебе. Аз къде съм, бе? Стрелята. Откъде? Къде, бе? Да ги оправя ли аз? Чай, аз не знам. Там са, ето го. Давай. Там е другия. От другата страна. Червените точки. Тука. Виж къде. Долу е, бе. Да. Давай, качвай се. Давай преди пак да та... Бързам, бе! И повече те не слиза от доставките. Още един има. Не, край. Давай. Ти седиш и го гледаш. Не, брат! Ти български разбираш ли? Давай. Какво правиш? Ам кола, бе! Няма да ти свърши работа колата. Що няма ми свърши работа колата? Трябва да вземеш уни за доставките и да... Давай. Май почнаха да те гонят, защото слези от... Не! Те винаги те гонят. Качвай се върху той и тръгвай.
Колко пари? 19. Давай, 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 давай. Натисни Хикс. Хикс, за да залегнеш, като караш. Виж, ама гонят ли, как Хикс? Хикс. Залягаш. Странно трябва. Да. Странно трябва гонци. Да. Това е. Хикс българско където е. Да, да. За залегнал, като шофираш. Този гони ли май, този глупак? Да бе, гонят там. Аз забравих, кога караш, той да гонят такива кръци. Що не ми го каза малко по-късно, а? Усетих са! След като са фърли, като те подгониха всичките. Аз без да искам да цитна хефа. Между да сия да такова ми... Не учите ли? Този гони ли ма се? Да, гонят там. Можеш ли да обърнеш на оръжието, като си в ти да ти стреляш от него? Чакай ли, аз съм сам като аз тук тъй. Чакай ти. Натисни на мишката левия бутон. Да, натискай. Натискаш ли? Не е средния, просто дето стреляш. Натисна. Добре, такова и прехвърля като дойде на пистолет. Дай. Да. Има, ето. Давай, стреляй. Да знаеш следващия път, че можеш да стреляш направо си. Залягаш, стреляш. Като им заля оръжие, ма блъскат. Той ако слезеш, ти си... Без да искам. Какво е? Закари. Тук има едно жълто. Там трябва да се Да. Има ли значение как ще пърча? Мисля, че готов. 19 леви, 18 леви, баф. Пак по-добре. И сега ако намериш още 4 такива. Трябва да се качвам. Не. Просто може да го караш. Просто трябва да намериш друга девятка. Обърни ти. Обърни ти да можеш да виждаш шофьора. Как? Те с мишката, бе. Не бе, обърни. Те. Просто не е така, бе. Натисни Хикса. Виждаш ли? Човека заляга. Като те стрелят, нали когато си... Ти сега бронирано ли? Да. Но не мисли, че ще измамиш ченгетата. Пак ще намеря да това. Странно. Гарда. Девятка ли търси? Да, девятка. Ето дето миналата ми се дери. Как се да увелича да се карта? Ето, жицата, да. И дават специална награда, колкото повече, нали, изпълняш такива. Мак 5-6. Ти ги дават так мисля. Да, бе. Пиши, изпълняваш 5 и ти дава специална награда. 5 деветки трябва да направят, да? Ние с сило камионче... С такова камионче, бе. И да те гонят уния. Не, бе, сило камионче на 5 места на хода, ми сега трябва да е пак да е такова. Пак да се качиш на такова си. Не ме оставям, той сега вземам друго. Да. Я го вижди от дедо. И пак кажи на майка, ако иска да гледа филма, да идва. Що спираш, бе? Изрут! Майка гледа на телефона. Увеличила си го е като голям екран. Как е? Нали знаеш с който такова дето слагаш телесурче? Къде? Не бе, като иска да го гледа, бе, аз... Объркаш пътя. Аз си казах. Ма явно и е по-удобно на телефона.
Добре бе, защо спират тебе? Просто защото пускаш гъста. Определен начин. Да, има пистолет, газове, стикбом. Кое изказваш аз? Газ, виж, дай. Дай пак. Не е гранатата. Още, ето го. Ти е газова бомба, нали? Хвърляш да, нали знаеш тия дето да им смъти долез. Получаваш такова специално, докато такова хвърляш, нали, онен дете голен дете стреля, хвърляш и, нали разбираш? И да те оставят на мира за известно време. О, при мен знаеш ли първото начално с комагоника? С букалки. Почнаха да димиджират камиона. Къде бе? Тос? Да. Нали Как ги гръмна? Обърнах се из пистолета. Караш назад с пистолета. Карам напред, обръщам се той с пистолета и камерата и почвам да ги стрелям. Но разбира. Ай марш, как ме спря? По-скоро спря за кратко, обърнах се и почвам да ги стрелям. Да ти отрепа и... Се продължа. Ай ма чуа. Кой? Ай, сам те дойда. Уходил е да види печката. Доволен съм от тебе. Хваща ми кажеш бърза. Марш Марш от тук. Става за ютубър, бе. Има интереса, има смеха. Чакай бе, сопри само. Аз би го гледал, бе, така. Ти? Ей! Леко. Така. Ай, че няма... Ти отиди! Нататък. Да? Как? Дет показва на тавана. Ми тя е долу в гаража. Искаш я, тъй ли? Как за какво ми добре Да, беше? ползваш. Ти има предвид. Да ползвам у камиона ли бе? Да й дадеш да си гледа филма. Филма на... Добре бе. Ема дете, тя вече си пуснала филма. Ари, лад, крумета, кой е ти малко? Те бе, лад с мене. Така. Тията беше друго да цъкам. Да, искам да ги тествам тия газови маски. Да. Те. У нас беше по-скъпа. Wait, why bother? It's so efficient technology. Yes, that's the 9th generation. Така. Продължаваме нататък. Да видим какво ще стане. Верно.
Калник. Почнаха. Благодаря. Чао. Пак го ограбиха. Как действа? Давай. Какво карам? И да се надявам пак да не ме спрат. Така, продължаваме нататък. Продължаваме нататък, гангстери и гангстерки. И сега като приключа тази доставка, ще си пусна World of Warcraft малък клип, който искам да го довърша. Който иска да завърша. Зависи, ако пастор кой иска още да снима, нека снима. Изкейф има. Батко, ще снимаш ли още? Ще снимаш ли още?
Така. Абонирайте се, лайкайте и коментирайте. Така. Колко време? 1 час, добре и добре.